3:15, уважаеми слушатели, това е световния блок на Дарик. На гости ми е Мечока от Ghetto Production. След малко ще пуснем най-новото ти парче. То се нарича Класика и интересното при това парче, освен че то е добро парче, може да се изтегли съвсем свободно. Да, този път реших... Всъщност историята е така. Класика, оригиналната версия, миналата година излезе с клип. Всъщност тя беше сингъл от албума. И преди няколко месеца аз казах на Ghetto да пробва да раздвижи малко музиката. Също исках просто да направя ремикс нова версия. Ама то стана толкова яко, че викам да влезат всички изпълнители на лейбъла. В това число Ghetto Man, IMP, G-Dog, Traffic и едно женско попълнение Роси, която също е около нас, не че толкова в лейбъла като изпълнител, просто е около нас. И стана толкова яко и го записахме. И топа стана още толкова яко, че викаме да снимаме клип. И то взе, че всичко стана много готино. Смисъл, защото се случи спонтанно, не е било толкова планирано. И в момента, в който аз се върнах от Англия началото на април, викам да го снимаме веднага, докато сме тук. Измислих визията и стайлинга за клипа да бъде, защото обикновено като се прави ремикс, не толкова се набляга на някакъв сюжет в клипа, колкото имиджов клип. Избрах едно студио с готини фонове, измислихме готин стайлинг и просто се получи много, много готино видео. За пореден път мисля, че доказваме способностите и качествата си в направата на музикален видеоклип, в което хората се убедиха и като цяло резултата е добър. Реших да пусна в последствие това цялото нещо да се изтегли като един пакет, Класика The Single Remix, така го наричам. Той е качал на нашия сайт и това включва не само оригиналната версия на Класика, не само ремикса с всички изпълнители на Ghetto Productions, дадох и също безплатно акапелата на оригиналното парче, инструментала. И това е само с една цел, да може различни момчета, които правят хип-хоп битове, битмейкъри, да се докажат и ако искат да работят с нас, да пробват да направят някакъв техен ремикс на парчето. Това вече се случи, между другото. Да, случи се, има вече 10-15, има някакви сполучливи. И така ние ги преслушваме, създаваме контакти с тия момчета и евентуално мога да правим нещо за напред с тях. Между другото, един от добрите ремикси го да прави нашето момче IMP, което не че сме пристрастни, той наистина прави много добър ремикс и всъщност той сега в лейбъла взима място на втори основен продуцент след Ghetto Man. И така, в смисъл доволен съм, добре се получи. Чакай да кажем сега името на сайта, където още сега могат да влезат слушателите при интерес. Той е Ghetto Production EU. Да, Ghetto Productions, Ghetto Productions lato.eu. Ghetto е с G и GHETTO Productions.eu. В секция Download, там директно се клика върху Класика Remix на сингъл и се тегли. Имаш ли наблюдение? Има ли си такива вече твърди ползватели, които редовно си търсят какво правите, като им така зададеш примерно, ето сега да направят ремикс, веднага се хващат? Ама абсолютно, аз даже бях напротив, аз си викам кой ще се занимава. В смисъл, викам, едва ли някой ще се занимава, обаче в един форум, в един хип-хоп сайт стана една километрична опашка от всякакви коментари. Единия прави ремикс, другия му казва, не си го направил като хората, тук не си учил темпото, филинга. Друг вика, беше направя две версии, едната ще е олдскул, другата ще е нюскул и смисъл това много ме изкефи, защото хората явно се занимават и следят нещата. Но за съжаление, пак казвам, всичко това се случва малко локално в интернет. Като цяло хип-хоп музиката в България, мога да кажа, много добре се развива, имаме продукция, но тя някакси седи в интернет. Всички това е бъдещето, но за мен интернет е част от нещата. Трябва да има телевизия, трябва да има радио, трябва да има интернет. Всяко по-отделно си носи своите плюсове и минуси. И затова аз винаги ще продължавам да издавам албум на твърд носител. Винаги ще идвам тук при тебе. Винаги ще правя клип, който да се излъчва не само защото ние мога да правим клипове, които са само за интернет, които струват 100 лева, но аз не съм на това. Не искам да правя клип, който да се излъчи хубавата телевизия, да го хареса и да кажа, ние ще го въртиме това. Да. Искаш качествено. Искам качествено, искам пълен букет. Искам пълен пакет, all inclusive. Да. Сега, Класика в изпълнение на Мечока плюс всички звезди на Ghetto Productions. Така, да. Това е... Що ги взе и те да участват? Не си ли ревнив към твоите отдавна неща? Не бях се
Не, между другото, аз много така си викам, защото ние реално нямахме парче, така нареченото Anthem парче, в смисъл Anthem, нали, хим като хим. И затова викам, трябва да направим нещо такова, да сме заедно един до друг всичките, защото нали, имаме по-отделно единия с другия фичеринг, обаче исках да сме всичките. За съжаление, Митко Бомбата, един наш ваш познайник. Той си е в Америка. Той си в Америка, иначе той ще да влезе обязателно в това парче. Но за съжаление, като махнем него, като цяло сме общо основните в момента хора, които движиме този лейбъл. Защото през нас така минаха доста хора, разделихме се. Но в момента в този състав сме така основните играчи. Айде да го чуем тогава. Нека да чуем Мечока, класика ремикс, продуцирано от Get to Man. Мечок, аз тук се разделяме с теб и ще се радвам, живот и здраве, в най-скоро време да се видим пак, както и всеки от изпълнителите. Даже си мисля и нещо друго. Не сме правили общо гостуване на всички. На целия лейбъл. Ако има някакъв повод, ще го направим. Даже и без повод да има. Така съм кана ви направо официално в началото на летния сезон. Така си поприкасваме за това какво предстои, как ги виждате нещата. Супер. Официално покана. Добре, завършваме. Ето го парчето на Мечока, класика. Нещо като официалния химн на Ghetto Productions. Благодаря ти още веднъж. И на те ти благодаря. Чао. Ghetto Productions 2011. Това е класика.